Тук сме с Александър Александров, който стигна до трето място. От 100 най-добри в България успя да е на първо място в квалификациите с 7,18. Той се пребори на полуфиналите безгрешно, постоянно беше в битка с Любо, бяха броня в броня и показаха уникални умения. Темпото им беше наистина идентично. Да ни разкажеш малко за откъде идват тия твои умения на Nordschleife? Карам на самата писта, истинската, с моя си автомобил. От няколко години се занимавам да го развивам и да го правя все по-бърз. И горе-долу я познавам пистата доста добре, тъй като съм годината поне 10 уикенда там. Доколко се доближава истинската писта, истинското каране до това, което се случва на нашите турнири в залите? Самата писта е 1:1 направена, виртуалната. Наистина, всяко бордюрче го има, всяка бабунка има. Просто е много добре направена пистата. Като цяло карането е доста идентично. То зависи от колата, фактически. Да. Всяка кола има различно поведение, но тези коли в този турнир бяха доста близки като поведение до моя автомобил. Супер. Ти кара с Мерцедеса? Мерцедес 190 Evo, да. Доста ми прилича на моя личен автомобил. Трябваше да пробваш E30-ката. Нямах време да я пробвам. Може би това беше грешката ми. Нещо блестящо представяне. Какво за теб са Red Zone турнирите? Доволен ли си от всичко? За мен тия турнири са... Това си е за мен истински моторен спорт. То си е реално самото състезание се доближава реално 1:1 с истинско състезание по емоцията, която изпитваш, нали, самите битки с другите участници. То общо взето състезанието го правят хората, нали, пилотите. Да. И наистина адреналина е много, много висок. Колкото и може би странно да звучи. Дори на моменти е по-висок, отколкото на самата писта. Особено като имаш някой като Любо на бронята отзад да ти седи 5 обиколки. Гледахме повторенията и наистина беше... Наистина беше много натоварващо и си трябва солидна психика да можеш да издържаш на този стрес. Ти дойде от София до Созопол с още 4 момчета, за което сме доста благодарни, защото нямахме финалисти от Созопол. Вие с страшно желание супер беше, направихме си едно море. Да, ти участваш до тук на всички наши турнири, така че ще чакаме и на следващите. Благодаря ти много и се виждаме и на другите турнири. Сега сме с Иван Леонов, който стигна до второ място в нашия национален турнир. Всички го познаваме в симрейсинг средите като шампион от много други турнири, както и от нашите приятели от СКМБГ с Формула 1 шампионата. Той участва там също така и коментатор. И при нас участва още от първият ни турнир. Ти показва много завидни умения. Може да ни кажеш откъде идват твоите умения и какво е за тебе Red Zone Racing и турнирите, които организираме? Първо искам да поздравя Денис, цялата организация, всички тук в офиса, така да кажем, в симулаторите. Наистина беше едно уникално преживяване и много ми харесва в тези турнири. Към опита, който имаме, от 12-13 години се състезавам в Формула 1 средите. Участвал съм в международни симрейсинг шампионати, участвам в български и общо взето, каквото има с симрейсинг в България, винаги съм там и приемам всякакви предизвикателства, независимо дали е Формула 1, дали е GT3, дали е DTM. И е удоволствие за мен да бъда тук и да съм на финал отново. За нас също, въпреки че DTM не е твоята стихия и Nordschleife не ти е любимата писта,
ти просто се адаптира много бързо и с всяко едно състезание показваше все по-бързо темпо и по-бързо темпо. И успя да вземеш втора позиция буквално 2 завоя преди финиш. Как беше адреналина тогава? Беше ми много трудно през цялото време, докато свикна на смяната на предавките, на цялото това каране на тази кола беше доста по-различно от всичко, което съм карал. И най-трудната ми задача беше да спиранията с съединителя и с връщането на предавките. Като цяло пистата я знаех от предния турнир от GT3 и ми беше доста голямо предизвикателство. BMW-то така и не успях да го пробвам, но съм направил правилния избор с Мерцедеса. В края адреналина беше доста така голям, както винаги. Натисках до последно и си викам, ако се разбия, нека да се разбия, това да е. В края видях, че Александър Сашо губеше темпо и реших да се възползвам от това, като бях на лимита дори и над него, както се и вижда и на повторението. На няколко пъти излизах от пистата и имах доста проблеми с овладяването на колата. Но ти успя да вземеш втората позиция и имахме късмета, че последните 2 завоя с Сашо не направихте сблъсък, защото това щеше да ви развали състезанието. Бяхте един до друг до край и показахте много готина битка. Всички много се радвахме да наблюдаваме това нещо. И като цяло всички участници показахте наистина страшен дух. Респект пак и наистина поздравления за Любо, за Сашо, за Мишо, за всички финалисти, които бяха тук. Честито и ще очакваме и на наши следващи турнири. Благодарим. Сега сме и с нашия шампион Любо Стоянов. Той участва за първи път на нашия турнир. Този път в последните дни дойде да запише време и влезе в топ 3 в класацията. На полуфиналите и финала показа наистина завидни умения. Постоянно с Александър бяха броня в броня, с еднакво темпо и чак на финала успя да се откъсне от него и да вземе първата позиция. Може ли да ни разкажеш откъде идва твоя опит и за теб какво са тези турнири и какво усети като за първи път участваш? Моят опит идва от това, че почти цял живот съм играл някакви игри, които са свързани с автомобили и даже още от малък ми кипи кръвта с бензин във вените и в последно време започнах да навлизам в симрейсинг света и ако трябва да съм честен, наистина много повече ми харесва, отколкото аркадните. И първата ми работа беше всъщност да науча повече за най-трудната писта, която е Nürburgring Nordschleife. Общо взето много трудна писта, прекалено много време е отишло в това да я науча. Иначе за турнира, какво да кажа, наистина прекрасна организация. За мен турнира беше повече за сплотяване, за намиране на нови хора, за общи приказки относно това, което най-много ни вдъхновява като колите, времена, подобрение най-вече на колите. И естествено го има и този аспект на турнира, където ще се съревноваваме. Успя да намериш ново семейство? Абсолютно. Намерих наистина много готини хора, всеки с техната история за техните подобрения по колите. Какво беше чувството, Александър, да е зад твоята броня? Кога? Добре, какво беше чувството да си зад бронята на Александър? Ами, тук вече мога да кажа малко по-детайлно. Той беше наистина безгрешен. Просто линията ни беше от всякъде еднаква. Много трудно можех да намеря някъде, където да... дори най-малката пролука нямаше, където да мога да се шмугна, за да мога да го задмина. На първата обиколка, също след четвъртия рестарт, видях лека грешка в линията му точно на най-бавния завой на Нюрбургринга, където аз излязох с по-голяма скорост и това ми даде допълнително тласък всъщност да го задмина, поне да съм до него, за да мога да го задмина точно на един от завоите. Супер. Би ли участвал на следващите турнири? Абсолютно. Ще очакваме и дано те видим пак на подиума. Много благодаря. Благодаря ти и аз. На трето място Александър Александров.
Той показа уникален състезателен дух. Беше първи на квалификациите с най-доброто време за тогава и успя да стиска до финала без никаква конкуренция, освен Любо, който на първо място доста го поизпоти. И накрая аз стигна до трето място, което беше много заслужено. Честито, ти получаваш голяма награда за трето място. Возене на дрифт такси с Ива Русинова. Отделно получаваш подаръци от нашите приятели от Red Bull и няколко неща от Red Zone Racing. Честито! Сега на второ място награждаваме Иван Леонов. Той се справи блестящо, въпреки че ДТМ не е неговата дисциплина и Нордшлайф не е любимата му писта. Той, както знаем, е професионалист в Формула 1. Има доста спечелени турнири там. Но, както сами видяхме, много добре се адаптира и се справи блестящо. Стигна до второ място, напълно заслужено. Честито! Той печели голямата награда от BMW клуб, на които сме много благодарни. 2 VIP паса за следващия BMW събор, за да отиде с приятел или приятелка да се забавляват заедно. Достъп до абсолютно всички шатри, лаунджове и така нататък. И возене от дрифт пилот по избор, което е най-голямата награда. Честито! И сега е време да наградим големия победител Любомир Стоянов. Дигни я високо. Дигни я високо, напълно заслужено. Заповядай, това е за след малко, за да се поохладите малко с момчетата. Както всички знаем, Любо за първи път участва в наш турнир. Дойде в последните дни на турнира и още първия ден доказа, че има страшен талант и умения. Това със сигурност не е дошло без много труд. И на всички доказа, че може да се адаптира много бързо в нещата и на полуфиналите и финалите беше безупречен. С Александър имаха уникална битка, постоянно бяха броня в броня и на финала Любо успя да дръпне, което е просто... Desktop BG предоставиха Logitech G29 с педали, за да може да тренираш вкъщи за следващи турнири. Надяваме се да ти е полезно и да показваш още по-добри резултати. Честито на всички финалисти, за нас беше удоволствие да участвате в нашия национален турнир, който беше и първия Sim Racing турнир на национално ниво. Вие успяхте да се преборите с над 100 човека, най-добрите от цяла България и доказахте, че заслужавате да сте на този подиум. Александър дори дойде от София с още 4 момчета до Созопол и караха полуфиналите и финалите оттам. Изкарахме си много добре и просто може да ви кажем едно голямо благодарение, ще ви очакваме и на следващите ни турнири. Сега дигнете купите високо. Да не забравяме и другите момчета от финалистите, които поради една или друга причина не успяха да влезнат в топ 3, въпреки че не по-малко заслужават, защото 6 най-добри бяха много безупречни в карането си, но имаше някои инцидентни в началото на състезанието, което им позволи да паднат по-надолу. Заповядай. Благодаря. Получаваш награди от нашите спонсори Red Bull. Ще има и още от нас, така че... И Давид Будев за 5-то място. Надяваме се да ви видим и в следващите турнири. Благодаря ти също, че дойде до Созопол с Александър и другите момчета. За нас беше чест да сте ни гости там. И благодариме на Мишо за перфектното представяне на този турнир. Той на всеки турнир се представя просто безупречно. Но както всички видяхме и на стрима, имаше контакт с Иван Леонов и не успя да стигне до трета позиция, но на следващия турнир сме сигурни, че ще го видим пак на финал. Честито! Честито! Давайте! Свърши турнира, оцеляхме, всички са доволни.
Не знам как го направихме, но постигнахме невъзможното. Имаше супер затруднение, човек. Супер много затруднение. Често казано, съмнявах се, че ще успеем да го докараме това до край. Ние трябва да обясним, че тези затруднения бяха съвсем нормални. Говорим за нещо, което се случва в реално време. И хората трябва да знаят, че това нещо е възможно да се случи. Рестарти, загуба на връзка, забиване, крашване и така нататък. Нормални работи, ти знаеш. Да, имаше. Въпросът беше, че ги сведохме до минимум този път и се получи много добре. Няма никой щетен, всички са доволни. Всички са много щастливи от резултата. Да. Без значение кой на каква позиция е свършил, хората според мен се изкараха супер яко, поне като бяхме тук в София на финала. Създадоха се много приятелства и успяхме да го скелнем това нещо до национално ниво, което не е правено никога. Успяхме между София, Пловдив и Созопол. За Созопол нямахме класирани финалисти, затова 5 от момчетата се хванаха и дойдоха сутринта в събота, изкараха полуфиналите, които се класираха и изкараха финалите, а другите останаха и гледаха до край. Виж, до година може да го направим така, да отвориш един обект в Велико Търново и в Руси, в Шумен и да го направим като турнето на Слави Трифонов. В по-големите области да има по един, дори по един симулатор да е база национално. Да, това е плана във всеки голям град да има Red Zone Racing. Живи и здраве ще го постигнем, правим всичко възможно, за да може всеки да се докосне до тази технология и да изпита това чувство, което изпитаха и момчетата на този турнир. Целта беше да обединим сили и да направим нещо, което е уникално и ново, да. И може би само ние сме способни на това, защото даваме всичко от себе си. Да. И хората, които ни подкрепиха в лицето на спонсорите. Това е без. Абсолютно, нашите спонсори просто с една дума спасиха положението. Спасиха, да. Ти знаем какво беше в последните 2 дена. Спасиха. Благодариме на Александър Язов Матрицата, който откликна веднага и помогна с Desktop BG, на BMW клуб в лицето на целия екип и Иво, който е организатор, на Ива Русинова, която за 20 секунди веднага се съгласи, само като чу идеята и ще вози 3-то място. Просто благодарим на всички тия хора и на това комюнити, което се е създало в България покрай колите. Знаеме, че сцената не е една от най-развитите в света, но общността е много сплотена и всеки помага. Благодарим на всички участници, които се записаха и показаха страшен хъс. Според мен целта е постигната. Успяхме да събереме, да сплотиме хора, да обединиме виртуалното с реалното. И да покажем, че реално погледнато симулатора не е нещо за пренебрегване. Трудно е, може да се подхлъзнеш много, докато си вярваш, че ти можеш да караш, нали? Когато сядаш и просто нямаш никаква представа какво се случва по тебе, нали? Аз седнах, въртях се като пумпал, нали? Трудно е, не е лесно. Но на третия път как беше? На третия път почва да свикваш, нали? Малко по-плахо е, не съм като пичовете долу, дето дадоха времената, но все пак беше яко, нали? Беше яко и беше абсолютно близко до истината, нали? Усещаш нещата, които би усетил в колата. Яко е, аз съм супер. На това мнение са и всички професионални състезатели, които тренират при нас, за което сме им благодарни. Те искат да се развиват и симулаторите са много голяма част от тяхната подготовка. И реално погледнато е опция да тренират, когато времето навън не го позволява. Това е най-малко. Абсолютно, особено сега през зимния сезон е много добра алтернатива и не само. Добре, сега аз ще го издам това, като казах зимния сезон. Кажи, какво планираш да направим зимата? Зимата ще направим много готин турнир. Още се изчиства, още един, да. За да може преди коледните празници всеки да се прибере с една усмивка вкъщи. Спомен, да. И се надяваме да има още повече участници, да зарибим още хора по този спорт и да увеличиме общността, която се създаде и приятелствата и като цяло се създаде едно огромно семейство. Всички са приятели, въпреки че се бият на пистата. И то доста ожесточено. Беше, най-вероятно на стрима няма да е това, което момчетата изпитват с очилата, но беше яко. Атмосферата беше уникална. Имахме публика от всякъде, идваха от други градове и казаха, че дори им е по-интересно и от истински състезания, които са гледали, даже много по-напрегнато. Добре, освен да слизаме долу при момчета, да се забавляваме. Нека продължим празненството за награждаването и ще се видим на следващия турнир.